е доктор Йордан Господинов, изпълнителен директор и представляващ на Асоциацията на производителите на рибни продукти BG Fish. Здравейте, Здравейте. Честит празник! Мерси, честито и на вас! В какво настроение и в какво състояние посреща риболовния бранш настоящия празник? Ние по принцип винаги сме били положително настроени към всичко. Гледали сме с оптимизъм на нещата и бих казал, че празникът днес е един хубав повод да се поздравим, да поздравим съименниците, нашите членове, техните семейства. Разбира се, динамиката на живота, покрай политическите суматохи, не останахме и ни незабелязани. Появи се един материал от Асоциация активни потребители, в който се твърди, че няма контрол на рибата, че всяка четвърта риба е носител на хистамин, който е отровен и така нататък, че не е известно на Асоциация на активни потребители дали има въобще лаборатория в България, която да ги изследва. Мога да цитирам данни кой къде е, какво изследва. Над 700 проби миналата година са изследвани и освен контрола от Агенцията по храните, ние си имаме собствен самоконтрол и имаме насрещен контрол от фирмите и държавите, в които изнасяме. Така че доста сериозни нещата и факта, че няма оповестена в международната система риба, изнесена от България, която да е с хистамин, както и няма продукция върната и рекламирана, е достатъчно доказателство, че така нареченото изследване на активни потребители не е изследване, а някаква малка извадка, която въобще не може да гарантира достоверността на резултатите, защото не се цитират от кои магазини са взети пробите. Първо, има специален регламент, специална наредба, която казва кой е авторизиран и може да взема проби. Пробите се запечатват по определен начин, съхраняват се хладилно, привозват се. На тия въпроси ние сме ги отправили към чрез нашето пресъобщение към Асоциация активни потребители. Разбира се, искаме да се сезира и прокуратурата, да се самосезира, защото тук става въпрос за обвинение в едва ли не в някакво национално предателство. Как ние ще храним хората с отровна риба? Всяка четвърта риба. Това нито е вярно, нито трябва да се твърди. И ако Асоциация активни потребители има някаква тенденция към контрола и към Агенцията по храните, мисля, че е некоректно в навечерието на Николден да използва и нашия бранш, и нашия бранш, казваме, да излиза с такива материали, защото ние имаме достатъчно резултати от изследвания. Имаме достатъчно доказателства, че в България лабораторията е акредитирана от 2003 година по ИСО. После, съгласно новия регламент, всичко е променено. Въобще, нещата са на много високо ниво. Продаваме на най-елитните пазари. Неведнъж съм го казвал. И нямаме никаква обратна връзка да сме сгрешили някъде. Особено по отношение на хистамина, който се контролира много, защото ако действително е доста над нормите, може да предизвика някаква алергична реакция, но тук се говори за натравяне. Първо, термина не е правилен. Обръщам се към колегата, който е доктор по... Забравих по нещо. Има доста терминологични пропуски и хвърляне на обвинения с догадки, което не прави честна асоциация на активните потребители. Има ли обаче риск след излизането от вашите предприятия, търговците по някакъв начин да не съхраняват правилно рибата и да се стига до развитието, увеличаването на хистамина? Да, да. Хистамина по принцип е вещество, което се образува от хистидина. Не искам да влизам в биохимията, да обяснявам какви бактерии, какво се намножава. Всеки един продукт, който не бъде съхранен правилно, може да започнат някакви процеси на разлагане или развитие на някакви бактерии. Аз не мога да кажа къде по хранителната верига се е получило, но също и оспорвам, че такива резултати се изисква определена компетентност по цялата верига от вземането на пробата до изнасянето на резултата, както и публикуването на фирмите. Там се твърди, че рибата няма никакъв контрол, няма етикети. Това въобще не е вярно. Особено за пушените, веяните риби, маринованите. Те обикновено са в опаковки с етикет, с BG номер. Има регистър, който в цял свят се вижда. И така притеснени сме, бих казал, даже възмутени. И вече какво ще бъде реакцията на управителния съвет? Днес е празник, няма да говоря за това. Предстои да видим наистина. Да поговорим малко за улова на риба и морски дарове от Черно море тази година. Ами, знаете ли, като започна войната, имаше един стрес. Хората спряха да риболовстват. Те спаднаха някои в паника, други буквално напуснаха корабите и започнаха да се занимават с друго. Но в крайна сметка ние сме адаптивен народ. То нямаше и много риба лятото, може би заради военните учения. Не мога да кажа подводници, взривови, какво се е случвало, но риба в един момент нямаше, докато не дойдаха есенните пасажи от проходните риби. Може би сте чували, че тази година има много добър улов на паламут.
А за Лефера да не говорим, просто толкова много улови има, че цената на места падна до няколко лева. Разбира се, в София не е такава цената, защото те имат транспортни разходи, съхранение, замръзяване и т.н. Но все пак доста е по-евтен. Много добри количества имаме също. Нали, той е чернокоп, който си е лефер, дребен лефер. Имаме много добри улови на хамсия, много добри улови, не толкова добри улови на цаца, но сравнително стабилни. Барбуна също добре се котира на пазара и за експорт. Разбира се, ловими от черупчестите, милите, белите, рапаните. Бих казал, че около 10 вида стопански сме развили в последните 10-15 години, които представляват, голяма част от тях са сезонни. Нали, рапаните се ловят лятото, белите миди предимно пролет и есен. Черните миди целогодишно се развиват като аквакултура. Също са една добра ниша за реализиране на печалба и добавена стойност. Добре, че в България имаме много добри предприятия. Обикновено добавяме стойност към всички продукти и ги изнасяме като полуфабрикати или като готови продукти, което за нашия сектор е гордост, защото сме на всички пазари. Сектора обаче е много енергоемък. Как се отрази това на цената на крайната продукция? Ами, електроенергията в първия стресов пиков момент, когато увеличиха драстично тока, буквално бяха пред фалит. И сега имаме предприятия, които са свили силно хладилната площ, т.е. изключили са много мощности, за да не хабят енергия, но при нас всичко денонощно е много електроенергия. И имаме предприятия, които имат инвестиции в слънчеви панели, други, които започнаха, имат проекти готови, трети работят в тая посока, но все пак повишаването на тока се отрази на всичко. Отделно от това, всички кораби са с дизелови двигатели, страхотно поскъпна нафтата. И да не говорим вече за опаковки, прекъснаха ни се пътищата от Украина, ние внасяхме много суровини, особено опаковъчни материали от Украина, както и някои компоненти, за които се влагат в рибни консерви, в рибни салати. И като цяло войната ни се отрази много зле. Но въпреки всичко казвам, че сектора не е пред фалит, защото сме адаптивни. Най-лошото е, че за всички други подсектори в земеделието се наливат огромни милиони. За рибата дадаха един милион, който е само за фураж за рибата. То много малко хора взеха. Тоест ние нямаме никакви държавни помощи. Помощите, които предстои да се вземат, това са по програмата за морско дело и рибарство и това реално са проекти с европейско финансиране, макар че то е 25% съфинансиране от България. Но пак казвам, да се оплакваме не е редно, особено на днешния ден, но така бих апелирал към министра на земеделието повече да гледа към сектор рибарство, защото не само, че сме важни и интересни, ами и винаги сме защитавали България на всички форуми, на всички изложения и на всички пазари за българската риба, за българските рапани, за миди си говори с добро. Тоест, би трябвало да отделят малко повече пари за някакви държавни помощи, защото особено малките рибари, особено малките язовири, малките рибарници, те са на ръба на оцеляването. Даже бих казал, самоотглеждат си семейно, до така степен са свили производството, разходите по отношение на работни заплати, осигуровки, че превърнали са в бутиково производство. И рибата не стига. България не стига, световен мащаб не стига. В края на март обаче Европейската комисия активира кризисния механизъм на Европейския фонд за морско дело, рибарство и аквакултури, който позволява на държавите членки да предоставят така финансова компенсация, да, по фонда. Вследствие на това, което се случи и след началото на войната в Украина, възползваха ли се българските производители? Това е с любезно съдействие на BGFish. Първи бяхме, които писахме и чрез консултативния съвет и ние самите. България се възползва до толкова, доколкото разработи критериите, разработи мерките. Даже очакваме сега на 14-ти да има решение на Министерски съвет за промяна на програмата. Последния мониторингов комитет мина на 25 ноември. Разписани са мерките. И всеки един рибарник, предприятие или кораб може да вземе до 200 000 лева подпомагане по тая програмата за морско дело и рибарство, като успяхме да се договорим с администрацията, разбира се, с другите контролни органи, да бъдат съвсем елементарни критериите. Например, за едно предприятие ще се изплаща инфлационния процент спрямо разходно-оправдателните документи, които са направени от 24 февруари, когато започна войната, до сега, ще се изплаща 18,7%. Примерно, ако имате 1 милион разходи за суровини, материали,
горива, работни заплати, бихте взели 187 000 лева, най-образно казано. Същото е за фермите и за корабите. За корабите дадахме една друга възможност, който може да докаже неработни дни вследствие на войната, което е малко... Може, но е трудно. Ако поиска администрацията да ни ви даде пари или да ви отреже някой ден, винаги може да го направи. Затова, че бих посъветвал собствениците на риболовни кораби, които не членуват в нашата асоциация, просто да ги посъветвам да ползват възможността с разходно оправдателни документи, заплати, брудване за корабите, нафта и друго, което се харчи на кораба. Вашата асоциация е много активна и по един друг въпрос. БГФИШ и Консултативният съвет за Черно море изразиха безпокойството си, че в подготвените промени в закона за енергията от възобновяеми източници не е потърсено и не е включено мнението на ваши експерти като членове на експертния съвет за развитие на офшорната вятърна енергия. Тези промени засягат планирането и разполагането на вятърни паркове в Черно море. Точно. Защо не беше потърсено вашето мнение и какво всъщност е то спрямо тези проекти? Първо, аз ще започна с това, че термина синя икономика определя, дава възможност на всички заинтересовани в бизнеса в морето да участват при разпределението на териториите в морето. Та синя икономика, некъде бях написал, че явно от хората, които пишат законите, или не са я чели, или не разбират за какво става въпрос. Не може да се разполагат в 4 зони в Черно море огромни вятърни паркове, без да се вземе мнението на рибарите. Още март месец Консултативният съвет за Черно море с наше участие, тъй като ние сме много активни там, и с участието на румънските колеги, излязахме с една препоръка към всички министерства, включително Министерство на околната среда, Министерство на земеделието, в което ние настояваме да бъдем партньори при преговорите, при договарянето, защото тези вятърни централи във всички случаи ще отнемат риболовни полета. Значи Министерството на околната среда и водите е много активно, когато трябва да прави зони за защитени зони, зони по Натура 2000 и всичко останало. На мен не ми е ясно как ще се съвместят вятърните централи с зоните по Натура 2000, защото част от тях се впадат, поне от това, което виждам. Все още е малка официалната информация, но ние имаме въпроси, направихме консултации с няколко екологични организации, НПО-та, направихме консултации с Института по рибни ресурси във Варна. И учените са на мнение, че нямат нито едно изследване, не могат да кажат как ще влияят тия централи. Намерихме литература, намерихме данни за това, което се е случило в Северните морета, където има изградени такива паркове. И се оказва, че има влияние, създават се магнитни полета, създават се подводни шумове. А в нашето море, като знаете колко малко видове има и как чакаме проходните риби, няма да се очудя, ако миграционният път не минава покрай българския бряг, ами просто не се знае как ще повлияе на рапаните, на мидите, дали ще има температура, увеличение, не знаем къде ще бъдат присъединителните съоръжения, които трябва да са на брига. Едното от така все още не съвсем официално. Всъщност аз ги имам официално картите, къде ще са. Едната е буквално във Варненския залив, другата е около нос МНЕ и Несебър, горе в Шабленския, над Шабленския залив, там в най-хубавата част за Калкани, също се предвижда голяма зона. По така експертни консултации ни обявиха, че това става въпрос за хиляди такива изграждания. Дано... Ще бъде ли позволено в тези зони да продължава риболов? Никой не знае. Най-вероятно няма да бъде позволено. То не се знае въобще дали ще се развъжда риба там. Рибата е много чувствителна на шумови, на вибрации, на температура, на магнитни полета. Ние искаме да участваме в този съвет и то да бъдем на всички управленски нива включени. Буквално асоциацията бъде вписана в закона, защото без нашето участие аз се притеснявам, че рибарите няма да позволят да се случи каквото и да е в морето. Имате ли отговор от Министерството на земеделието? Не, не. Пратихме до Народното събрание, лично до председателя на Народното събрание, до адресатите си Министерство на околната среда, Министерство на земеделието и се обръщаме към Министерство на земеделието за съдействие, защото то прави политиката в областта на рибарството. Значи не може да пишем закони за ограничения, наредби за ограничения. В случая имаме нужда от министъра да ни подкрепи. Няма реакция, може би покрай проблемите, които има с Българска агенция на безопасност на храните, административните там тяхни неуредици, които даже ние не се интересуваме точно какво е. Може да не е останало време за рибите, но аз приветствам от вашата трибуна да вземат малко повече внимание да ни обърнат, защото ние винаги сме подкрепили институциите, които са контролни за нас, нали, и БАБХ, и Яра, и дирекцията, която прави общата рибарска политика, и
дирекцията, която управлява Европейския фонд по рибарство, нашите становища са, например, за новата програма, която също на един ден беше приета и одобрена от Брюксел, една от първите програми, девета в Европа. Ние имаме само за аквакултурата 47 становища и препоръки. В риболова също. Тоест, ние сме се превърнали в институция, макар че сме за някои институции твърде неприятни, защото имаме мнения, становища и то обикновено не съвпада с политическата насока на управлението на Министерството, защото то обикновено иска непременно да има за рибарите повече, ние искаме да има по-облегчени условия, администрацията иска да има повече тежест, да има повече рестрикции, за да може така да се изявява повече в контрола. Това е усещането. Споменахте, че риба няма не само в България, в световен мащаб. До каква степен това може да се реши с плановете на Европейския съюз да увеличи средствата за развъждане на риба? Възможно ли е създаването на достатъчно ферми у нас? Да, възможно е. В България има над 3200 водни обекта. Аз съм казвал друг път, може би са и 3500, но се, да кажем, няма официална информация. Това са язовири, микроводоеми, баластрери, изравнители и т.н., даже и вецовете. Има много стари речни корита, има много над 107 са големите язовири от стратегическо значение, в които могат да се изградят и садкови стопанства, т.е. да се гледа интензивно, а не просто да се пуснат рибите в язовира. Морето имаме 368 км брегова ивица, която позволява да се изградят много ферми за миди и за риба, може и потопяеми и на повърхността, защото когато се изградят ферми, фермите за мидите отделят много разплоден материал. Да кажем, мидите 4 пъти в годината хвърлят хайвер, те привличат рибите, по-малките, после идват и хищниците и въобще там се създава един биотоп. Но там е проблема с местните общности, които обикновено правят едно събрание, извикат кмета на дадена община и казват, ние не искаме пред нашия бряг да има мидени ферми, защото трябва да, тук ще ни пречат да ловим рибата. Това не е съвсем така, но в край на крещата това са настроения, които трябва да се работи с хората. Много от тези малки сдружения не членуват при нас или имат отделни рибари, но това бих казал, че перспективата за България да развиваме аквакултурата. В Румъния е силно развита сладководната, топлолюбива аквакултура. Тоест, те ядат много шаран и гледат много шаран. Но макар че шарана е вече с много добра цена, виждате, той се котира, ние изнасяме много шаран за... Всъщност и при нас има много големи производители на шаран, защото ние се занимаваме освен с риболов и преработка и с много аквакултура. И бих казал, че трябва да се акцентират. Между другото, от 30 години насам, единственият сектор в животновътството, който бележи ръст, това е пастървовътството. Близо 1500 тона произвеждаме повече, отколкото при комунизма, което е радващо. Мидите, никога не сме развъждали миди. Сега имаме ферми, които са около 4000 тона произвеждат, но с капацитет много повече. И бих казал, че това е абсолютно вярна политика на Европейския съюз. И то не само за рибата и за мидите, защо и с 3D можем да развъждаме. Вече има опити. Водорасли и много други неща, които са актуални и са на пазарно ориентирани, защото ние не можем да развъждаме само това, което в България се еде. Примерно цаца и шаран. Традиционно, нали, хората на това налитаха доскоро. Сега бих казал, че има много интересни видове от Черно море. Голяма част от тях могат да бъдат обект на аквакултура и мисля, че ще се появят инвеститори, защото знаем така, че в други бизнеси много хора направиха много пари. Ето така чуваме, че има вече ферма за стриди в България. Те могат да се гледат и на сушата. Могат да се изградят ферми на терени свободни. България е богата на вода, макар че аз поне така си мисля, защото ходя в природата и виждам, че има много вода. Особено планинските реки са много чисти и предполагат студенолюбивите видове да ги развъждаме в по-големи количества. Пастървата е много търсена, шарана. Всички видове български са търсени заради качеството на водата в България. И това трябва да се оцени от хората и да бъдем стимулирани. Сега вярно, че на частния бизнес малко се гледа като те частници. Ама всъщност те частници създават работни места, плащат заплати, осигуровки и дават възможност. Както има и добрите примери, за които вие споменахте. Много ви благодаря за това гостуване в този важен за вас празник. Благодаря, че ни отделихте от времето си. Отивам да празнувам. Доктор Йордан Господинов, изпълнителен директор и представляващ Асоциацията на производителите на рибни продукти BG Fish, с коментар за състоянието и предизвикателствата в сектора в техния празник Николден.